Днешният епизод ще имам два госта, които ще играят отборно сделка или не. Като голямата награда е нощ на стойност 150 лева. Като, ако те не го спечелят, вие ще имате възможност да участвате в следващото видео и да се борите за него. Линк ще има долу в описанието с форма, която трябва да попълните. Като по време на видеото ще разберете и как ще завърши сезона на това предаване. А кой от двамата ще спечели наградата, ще се реши в сблъсък 1-1, който ще бъде в края на видеото. Така че каквото има в тяхната кутия, това ще бъде наградата за един от двамата. А вие, след като изгледате видеото и ако желаете още от тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Оу, и за малко да забравя. Правим раздаване на брутално АВП на стойност близо 100 лева, като ако искате да се запишете за него, отново линк ще има долу в описанието. Отивайте и се записвайте. Така, приятели, здравейте, вие сте първите участници в нашето шоу. Ще ви помоля да седнете на диванчето и креслото, гадни терористи такива. Мега, представи се. Така, аз съм Мегата, член съм на Васил и съм дошъл да убия Дара. Така, еми ако я убиеш, ще бъде доста добре, но малко по-късно. Семпусър. Така, Дара, представи се. Здравейте, аз съм Дара Габриела. В момента не съм член, дошла съм да убия Мегата. И да не се излагам. Ти защо си тука, бе? Чакай да те кикнем. Мили мои гости, знаете ли защо сте тук? Не. Не. Добре, искам всеки от вас да предположи един по един, моля. Мега, ти си първи. Така, ще се биеме, докато някой не умре. Не. Дара? Ми, не знам, някакви въпроси ще ни задаваш. Кой е най-високият връх в България? Еверест. Нали? Добре. Добре. Минус един. Какво? Аз ти мисля... Наистина ли съм това? Не, минус още един. И така, Дара и Мега. Мега, забравил съм тимето, братле, съжалявам. Днес вие ще играете една игра, от която ще имате възможност да спечелите нож. Така. Уау. Като ще играете и двамата, докато не стигнете до финала. Там обаче пътищата ви се разделят и ще трябва да играете едно в едно. Като победителят ще спечели наградата, която съответно му се е паднала, а ако не спечелите ножа, той остава за следващият път. И така, ако ножът не бъде спечелен в следващите 9 епизода, които предстоят да бъдат качени, накрая ще се направи една игра от 10-те победителя във всички епизоди. Те ще играят отбор срещу отбор 5-5 и накрая между победителите ще си играе всеки срещу всеки и така, докато някой не спечели голямата награда, а именно ножа. Така че дори и вие днес да не го спечелите, ще имате отново шанс да се борите за него. А нека ви покажа и играта. Може да погледнете на вторият си монитор сега. О, боже мили. О, не. Боже ли те това? Така. Учи не. Сладури мой, днес ще играете сделка или не, като аз ще бъда вашият водещ и банкер. Така... Оставям ви да си поговорите и да си изберете кутия от 1 до 20. Коя ще бъде вашата кутия? Избрах си. Но трябва една обща е. Това е цаката. А обща ли? О, не! Поговорете си. Вижте си за любими числа. Дара, трябва да го кажем пред тебе. Ама, играйте с една кутия. Изберете си я. И сега това, сега с това говорим. Дара, виж са, виж са, Дара, слушай, слушай. Кое ще бъде, кое ще иска? Ти искаш едно. Ти кое искаш? Исках 8. 8 плюс 1, 9. Айде 9. Айде 9, ми ли? Това ли ще бъде? 9. Да, 9. Добре, вашата кутия е номер 9. Какво се крие под нея? Ще разберете накрая, ако останете, разбира се, с нея до края. Коя ще бъде вашата първа кутия, която желаете да отворите?
Искаш да отворим 20. След първите 5 кутии ще имате право на смяна на кутията. Хайде 20, хайде, давай. Хайде, почваме с 20, добре. Готови ли сте да отворим кутия номер 20? Не, да. Но за жалост трябва. Така, започваме леко. Не виждам нощ до сега. И в кутия номер 20 има 3 лева. Добре, бих казал страхотно начало. Това е скин за 3 лева. Който е вие няма да получите. Yes. Какво е? Доста добро начало бих казал. Справяте се чудесно като отбор, но ви предстои да отворите втората кутия. Аз ще скоча нещо да си взема от хладилника през това време. Вие сте. Мислете. Изкараме кутията с ножа и направо... И направо... Чизи. Добре дошли отново след рекламите. Защото рундовете се сменяват. И коя е вашата финална кутия за това отваряне? И кажи. 12. 12? Да. Да и са ножката. Готови ли сте за отварянето на кутия номер 12? Не. Вие не сте, но аз имам едно чувство. Апа смей. Аз не искам да имам. Ще ревна. Започваме бавно. О, какво се вижда тук? Какво е това? О, малко. Кутия номер 12, какво има в нея? В нея има 35 лева. Това е скин, който е прилично скъп, бих казал. Притрябвало ми. Време е да кажете коя ще бъде и третата кутия. За щастие, аз ще ви помогна, като ще ви дам просветление. А благодаря за своето просветление. Искате ли да ви кажа една тайна? Слушаме. Кажи ми една тайна. Не помня в коя кутия е ножа. Аз мисля... Ти това го прибери, да не си тръгнеш без кутийка. Така. Да, да ще спечели. Вашият избор е... Мига, айде да кажем две числа и да ги съберем да ги извадим. 4. 13. 17. 17. Добре. Значи, не помня къде е ножът, но помня няколко нещица. И тук... Да му се не види. Чакайте сега. Голямо число с, мисля, че доста голямо нещо в тази кутийка. Надяваме се, че не. Значи не си ти, бе. Отваряме бавно. О! Това нож ли е? Какво е това ръбче? Отваряме бавно. Така, едно ще да обикарам по бока. Ще отворя не. Малко отдолу. Искам да видя каква е сумата. В какъв цвят. Ето няма сума. О, сумата е червена! О, сумата е червена! Така, дами и господа, в тази кутийка има скин за 100 лева! Това, не тръгваме добре. Леле, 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 след само 3 кутии вече отвориха една от големите суми. Браво на нашите приятели! Само така! Това е щастие за моят джоб! Той ще да го изладим числото. Вашият водещ си отдъхна, че една голяма сума си тръгна. Надявам се и на вас това да ви харесва. Не. Много. Направо. Препоръчвам ви за вас, за по-маничките скинове до 5-10 лева. Може да ги продадете да си купите някой нов чиф чорапи. Време е за четвъртата кутия. Коя ще бъде тя? Дара, кога си родена? 8 септември. 8 плюс 8, 16. Отиваме на 16, кутията, която е точно до големият, до скъпият калашник. До големия. Да видим какво се крие в тази кутия. Така, да започнем ли отново от сумата или не? Хайде не. Оп. Да видим какъв е скинът. Оу. Добре. Добре. Е, мисля, че се сещам кой е. Сумата, мисля, че е двуцифрена тук. Не си спомням. Но нека видим и тя е 25 да. лева. Добре. Така, още една жълта сума. Така, драги приятели, справяте се, бих казал, доста добре за момента. И
Време ви е за пета кутия, след което следват рекламите и ще имате опция за смяна на кутията. Всъщност вашата кутия, коя беше, аз забравих. Добре. Девет. Да знам. Така. Коя ще бъде вашата пета кутия? Дарал, бих казал да някоя до деветката. Коя до деветката? Какво чуват ушите ми? 8 или 10. Ей! 8 или 9 или 8 и 10, казвам? 8 или 10. А, 10. Добре. Сигурни ли сте? Не. Не. Ама след 10 секунди може да не сме. Та и ни такова сега. 10 ли сме казвам? Мега ти кажи, мега ти кажи. Така, аз бих казал 10. Давай 10. 10. Отваряме кутия номер 10. Така, честно да ви кажа, нямам никаква представа какво има в кутия номер 10. Нека започнем сумата. Така. О, добре, жълто е. Жълто е, това е добре. И тук имаме скин на стойност 15 лева. Добре. И сега, мили мой, е време за опцията смяна на кутията. Ще приемете ли или ще продължите своята игра с кутия номер 9? Мия, какво мислиш? Дара? Аз се чудя да не е сложил или любимото си число или датата си. Много ме се чудя. Не знам. Или да е 9, защото е 9-9. Кой го знае? Или едно? Добре, айде да си останем за деветката. Добре, да се оставим. Това ли е вашето финално решение? Да. Да. Добре. Коя може да сминаме? Тайна. Следващата смяна ще бъде тайна. Така че, браво. Нашите гости продължават с кутия номер 9. А какво има зад нея? Ще разберете, може би, много скоро, защото вече сме отворили една четвърт от кутиите. А преди да продължим, искам да благодаря и на днешните спонсори, а именно ClashGG, който е сайт с адски много игри в него, но най-якото нещо и най-цъканото са битките. Като тук се видите срещу различни опоненти за готини скинове. Също така, супер готино е, че може да създавате и ваши собствени кутийки, които останалите да отварят. Като цената на кутийката се определя спрямо това какви скинове добавяте в нея и какъв е шанса той да се падне. Също така имат адски много начини за депозит в сайта, а използвайки промокодът ми HEX, вие получавате 5% бонус при депозит. А линк към него може да откриете долу в описанието. Ай, май стана пожар в студиото, чудно. Добре, не обръщайте внимание на това, мили гости, защото вашата игра продължава. И е време да разберем коя ще бъде следващата кутия. Ми, какво правим? Чувам мухите как преминават от тук, но не и вашите усти. Мига. Да, слушам. Слушам. 15 дадем на 3 е 5. А пък 5 кутии сме отворили, което означава, че трябва да отворим 15. Да. Оу, това е моето любимо число. Числа, не дай любовото числа, чакай! Не е добре, любимо! Добре, слушай са. Какво? 15 ден на 5 е 3, така че трябва да отворим 3. Две така помаш. Добре, отваряме 3. Желаете да отворите кутия номер 3? 3 е късметлийско число. 3 е късметлийско число, но когато става дума за такива неща, не винаги 3 е късметлийско число. Нека погледна този нож. Ще използвам него за отварянето на тази кутия. А дали след отварянето на нея ще го сменя този нож? Не знам. Сигурни ли сте отново? Да. Да. Нали? Да, да. Добре, сигурни сме. Нашите гости са сигурни. Отваряме. Виждате ли този цял? Виждате ли го? Жълто ли? Сигурна да. Си? Напълно. Да. Не съм сляпа. Опа! Здрава, добре. Тук имаме скин за 4 лева. Окей, окей. Наистина си мислех, че тук има нещо голямо. Мега, няма ли да оставиш Дара да отвори една кутия сама? Ще бъдеш ли този... ще бъдеш ли такъв джентълмен? Бих и дал бомбата. Добре. Прекрасен джентълмен. Давай, Дара. Слушам. Ужас. Днеска не мяка опиля да имам късмет. Чакай, всичко давай, давай. Е в твоите треперещи ръце. И бомба. Така, наистина съм. ами...
19. Ето му се не види, сега ще има червено. Ако има червено, ще ревна. Скачаме отново на големите числа. Последният път там имаш обаче две жълти и един червен скин. И една червена сума. Дали ще има втора червена сума? Нека разберем. Така, о, какво е това? Какво е това, скинче? Това не ми изглежда като скъп. Това няма да ви лъжа, изглежда ми като пълен боклук. Мен ми изглежда като боклук, но принцип, ама не знам. Тук имаме 10 стотинки! Леле, майко! Пойте, бе! Усещам как джобът ми започва да плаче. Така. Какво правят тези хора? Браво! Ножът все още е в игра. Аз ще си поседна тук сега до вас и ще ви оставя да си помислите. Ха, я да ви питам. От чисто любопитство, на вас кои са ви любимите числа? 7. 8. Мислили ли сте си да ги 15. Комбинирате? 15. Ама 15. Ама си от цифрата! Няма да е 15. Не му бари цифрата. Така, защо? Все ще трябва да я барнете. Все още няма да я бараме. Кое си? Аз бих казал... Нашите гости 14, не желаят да пипат. Защото днеска е 13. Добре, хайде. Значи искате да отворите утрешния ден, така ли? Yes. Често казано не знам колко голям букук е това, но неговата сума е 5 лева. О, yes! Току-що изгубихте един дюнер, не ви е срам. Не е вярно, по-скъпи са. Всъщност да. Така, и нашата гостенка току-що си полегна на този диван. Как се чувствате, госпожице? Не. Имате ли нужда от вода? Да. 1047 колеги, пратете линейка. Тя ми зареди електрошока да и тя вече е мъртва, е out of roleplay и няма как да продължи своята игра за момента. Така че мега, оставяме Емир и Дефири... И дефибрилаторът не помогна, така че ще изчакате медицинска помощ. Моля, не говорете. Мега, имаш 15 секунди да избереш своята кутия. Дали ще закопаеш играта до дъно? Нека видим. 10 секунди. Моята приятелка умря от помпа, която има 4 букви в името си, така че избирам номер 4. Кутия номер 4. Добре, кутия номер 4. Какво има в нея? О, пистолети. Тези пистолети ги помня обаче. Да му се не види. Мисля, че бяха от по цветните. Оп. Сумата е жълта. 10 лева. Това вече е дюнер. Малко картовки. Заповядайте, настанете се импостъри. Преоблякоха се, погледнете ги какви змии са само. Тя на 9. Какво? Хелт. Добре. Аз мислих, че съм на 9. Така, участници мои, време е да отворите своята 10-та кутия. Изберете. Която е от изключително голямо значение. Мега, какво прави? Знаеш какво? Аз мисля, че защото ти си на 9 хелт от двата патрона, които изяде от USP-то, трябва да отворим тя на 9. А, опа. Това е вашата кутия, не може да я отваряте, освен ако не я смените. Ти си на 9, поради това, че изяде два патрона, че изпита, така че 9 минус 2. Кутия номер 7. Айде 7, айде. 7! Изгубили спечели. Тук се сещам за СУ! Добре, избрахте кутията на Роналдо. Започваме бавно да отваряме. Оп. Оле-ле, отворих я половината, обаче оръжият не се вижда. Мега. Май, умрехме. О, какво е това? Какво виждат очите ми? Какво виждат очите ми? Оле-ле, майко, виждат острие и тук се криеше ножът. Не! Той остава за следващата игра, защото нашите приятели не успяха да го отворят. По-скоро успяха, а не успяха да го запазят за себе си. Което значи, че
сега трябва да се надяват за някоя от другите големи награди, защото те още не са свършили. Нищо, че ножът не беше спечелен от тях. Това значи, че вие имате шанса да участвате и да го спечелите. Пак напомням, ако искате да се запишете, линк ще намерите долу в описанието. Често да ви кажа, мислех си, че ножът е в 13. Не. Браво. Пак казвам, не си спомням кое къде съм блъскал и си мислех, че ножът е в кутия номер 13. Но след като видях острието си, отдъхнах. Това е добре за мен, защото вие го избрахте и съответно няма да го получите, съжалявам. Получавате ето този стикер от мен. Благодарим. За неуспех. Заповядайте на това диванче. Само гледай някой от нас да ни ти спечели ножа, ако ще се таковаме. Коя ще бъде следващата кутия? Номер едно. Защото сме номер едно. Да, хайде. Голяма заявка! Голяма заявка имаме. Номер едно. Добре, играчи. Номер едно. Първото място винаги е желание за всеки. И вие пожелахте да отворите точно нея. Какво се крие обаче зад нея? Дали е голяма сума? Или нещо скандално ефтино? Предстои да видим. Така, започваме отварянето. Виждаме... скин, който честно да ви кажа, нямам представа колко струва. Нека разберем. 50 сотинки! Тук що изгубихте пакетче мокри кърпички, което аз днес си купих за 50 сотинки. Вие няма да имате пакетче с мокри кърпички. Честито. Добре, другари, вървите. Не чак толкова зле. Все още има надежда за доста приятна печалба, бих казал. И е време да отворите своята 12-та кутия. Коя ще бъде тя? Помислете си хубаво. Дара, знаеш какво си мисля? Дара, си мисля, че... Защото той си мисли, че в 13-та кутия е ножа. Че в 13-та кутия има също нещо голямо. Ес ти си мислих. Така че аз бих казал да отворя ножа. Ес ти си мислих. Ах, вие измамници такива! Сам го каза. Не сме измамници. Ти се пред... не ми лиши кръчето! Какво да ти правя кръчето? Не го лежа и не го пипай. Ще го срежа и ще го продам на черния пазар. Ау! Добре, добре. Добър ролплей. Така, това ли е вашата финална... Това ли е вашият финален избор? Кутия номер 8. Аз забрах, кое избрахме? Ама ние ги избрахме ли нещо? 8 избрахме май. Те ли? Да. Ау, моето любимо число. Сега да не е нещо. Добре, давай. Числото на безкрайността. Ще имате ли безкрайно лош късмет да отворите още една сума? Нека видим. И така, започваме с нейното отваряне, като искам да видя първо сумата. Оп. Саша, жълтичка. Жълтичка. Айде. Жълтичка е, но дали е малка? 20 лева. Доста приятно пистолетче, бих казал. Не ли ти го? Защо не си го спечелихте? Нещо важно, което аз забравих да спомена на моите гости. Реално, каквото и да спечелят накрая, те имат избор дали да получат скинът, който е от кутията, или някой друг на същата или малко по-ниска стойност от него. Така че, ако ви се падне оръжие, което не играете, много лесно просто може да си изберете ново на същата стойност. Така че не се притеснявайте. И дори да спечелите ножа, може да го замените за скин на същата стойност. Или да речем два по-евтини скина за две оръжия. Всичко зависи изцяло от вас. А сега е време за смяна на кутията. Приемате ли тази сделка или не? Като сте отворили вече повече от половината кутии. Аре, давай 13. Аре, ще го направим. Аз бих 13 да я сменим. Добре, давам ти. Хайде. Имам 13 000 пари долу. 13. Взимате кутия номер 13, така ли? Взимаме, да. Добре, нашите гости избраха кутия номер 13. И какво е? Не се знае. Сменихте вашата чудна кутийка. А сега ще желаете ли да я отворите? Аз мисля, че добре да я отворим. Хайде, ще опитаме. Да видите какво сте имали в вашите ръце. Нека разберем. Само искам да кажа, че в момента има няколко червени суми все още в играта.
А вие сте отворили почти всичко. Дали обаче една от сумите е в кутия номер 9? Нека разберем. Сега. Със сумата или скинчето да започнем? Със сумата. Сумата, да. Оп. Оп. Опа! Тук виждам нещо червено. Тук виждам нещо червено. Дали нашите гости не изтеглиха късата клечка? Виждам сумата от 70 лева и това прекрасно АВП крищо се зад тази кутия. Еми, опа! Банкерът не е виновен, той само искаше да ви подведе. Мега! Мега язник си! А най-интересното е, че все още в играта има 4 стотинки някъде из тези кутии. Дали ще успеете да ги спечелите? Нека разберем. 2 или 5. 5. Кое от двете? 5. 5. Да. Искате ли да го направим по-интересно? Той ще бъде с 2, тя с 5. О, не! И ще се бием. Защо не? Защо не? Какво? И ще се бием. Да се биеме. Едно в едно. Се сбием. Кога? Чакай, къде? Някой да влезе от моите. М и от моите. Okay. И нашето едно в едно започва. Мога ли да се обикалям? Прави каквото желаеш, но трябва да си на. Е, да, да нашето. Мегата е 2, Дара е с 5. Кой ще спечели? 2 или 5? Да видим. Женското му откърти главата и това значи, че отваряме кутия номер 5. Дали това беше добре? Никой не знае. Надяваме се. Нека видим. Скинчето. И сега Дара. Пак е нещо мъничко, май така ми намерисва. Оу, какво е това? Какво е това? Ле-ле! Ле-ле! Само като видях патърна, вече ми стана ясно и каква е сумата. Тук имаме калашник, Асимов, който е червена сума. А именно, 60 лева. Дара, имаме само още една. Имате само още една червена сума. Къде е тя и дали ще успеете да я спечелите? Предстои да видим. Така, след като твоят приятел е сред мъртвите, той веднъж избра една кутия вместо теб. Сега ти ще имаш тази възможност. Слагаме две, хайде. А искаш да отвориш неговата кутия? Сигурна ли си? Не много, ще я вземем. Аха, ще я вземеш. Добре, Мега, това е в твоя памет. Тя желае да отвори кутия номер 2. Аз ще отида през това време да си готвя нещо за награда с това, че съм се справил като водещ. Така. Бал го изтри на един път. Мини посред. Да, мини той. Така, готови ли сте? Да. Раз, два, три. Оле, майка, сука, наистина имаше червено. Оле, боже, господи. Оу, май гад. Току-що надеждата за голяма сума направо се изпари. От толкова много кутийки. Не трябваше. Ле-ле-ле-ле-ле. А вие бяхте започнали с кутия, в която има 70 лева. Оле, боже, господи. Често да ви кажа, мислех си, че имате нещо много скъпо във вашата кутия. Тъй като, пак ви казвам, не помня. И вие си мислихте, че нещо ви блафирам, ама да, взаимно се блафирахме. Е, нищо е, има още шанс. Бъдещът вече е мега спокоен, че от джоба му няма да излязат толкова много пари. Те ушушкам някъде, ще видиш. Ох, добре, ще си продължа със своите гучи обувки. Харесват ли ви тези гучи обувки, а? Няма да си позволите такива. Грозни. Грозни са, не ви е срам. Я, не се опитвай да ме убиеш. Добре, вече официално съм си чил. И след като ви остават само 5 кутии, след отварянето на тази кутия ще имате опция смяна на кутията. Коя ще бъде следващата кутия, която ще отворите? Дара. Да. Имаме само едно.
число, което е едноцифрено. Но, не. Искате да го разкарате? Махай го. Махай го. 6, махаме. Какво ни е? Махаме 6. И да, мъжете пак ти пишат. Той откача. Продължи, yeah. Продължи, зайди тучива. Ай, той ще отиде. Добре, отново започваме с бавното отваряне. Оп. Ще направим къщичка. О, какво е това? О, виждам дигъл. Виждам дигъл. Ама да е дигъл. Оу! Този изглежда бая премиум дигъл. Каква е неговата сума обаче? Нека разберем. Бум! 30 лева! Не може, не отваряш. Аз съм следващата. Добре, искаш ли всичките другите да ги отвориш? Замина! Да, не, ще отида и сигурно на 400 тинки ще остане. Най-скандалното е, че 1 лев и 4 стотинки все още са в играта, които мога да ви ги изплатя веднага. Ох, приятели, вашата игра вървеше толкова невероятно. И мега те сипа! Еми, понякога се случват и такива неща. Но, сега, вашият банкер има предложение към вашият банкер има предложение към вас. А то е именно смяна на кутиите. Ще приемете ли тази невероятна оферта? Аз съм за 15 или 18, не знам. Предложена ми от мен. О, моите числа, ама вие наистина ги пазите за накрая. Какви пълни мизерници сте. Аз обаче се досетих. И... Много ми хареса. Това е сложил гадно нещо. Може би има, може би няма, не знам. Решавайте, сделка или не. Има ли смяна на кутиите? Няма. Мега ако. Чакай. Ако един е съгласен, другият не, ще си играе едно в едно. Пак. Съгласен ли си? Оф. Мисля, че е 15 или 18, ама да ти се добре ли както направи всичко да отвори с червеното? Окей. Малък е шанса пак да сгреша. Наплачим! Доста пъти спя. Взехте ли вашето решение? Аз викам да сменим, както казва, колешката. О, той смени решението. Оу! Добре, виждам нанесени повреди по моето имущество. Какво безобразие! Трябваше ли? Не стига, че ви каня в офисът ми, ами вандалствате. Сядай веднага. Така. Значи, финално има смяна, така ли? Седър, да. Обвини мене после, че има нещо. Добре, той потвърди. Има смяна. Коя ще бъде вашата нова кутия? Мига, кое ще? Аре, аз си избрах смяна, ти избери кое. Рожден ден или любимо число? Рождения ден е по-важен. Избираме 18. Или не. 15. Последно? Айде 15. Дара? Добре, както кажеш. Както кажеш, бе! Аз избрах да сменим. Мой съм виновна. Сменяме на 15. Вашата нова кутия е номер 15. И отваряме 13. Отново имаме рязко влизане. Добре, това ли е вашето финално решение? Да отворим кутия номер 13, след като преди малко я заменихте. Добре. Да. Нека видим какво се крие в кутия номер 13. Сега. Еми... Фаталното число. Дали наистина е фатално и се крие нещо голямо зад него? Нека разберем сега. Така. А трябва да бъде нещо мъничко. Да, но не съм виновна. Това изглежда интересно. Какво е това оръжие? Мисля, че това е АВП. АВП. На каква стойност обаче? Нека видим сега. 1 лев! Добре. Тези мои гости вече не ми харесват. Отвориха 1 лев. В играта обаче все още има 4 стотинки. Последно? 11. Дали там се крият 4 стотинки? Искате ли ги тия 4 стотинки? Не. Не ги искате. Задръж си ги. Добре, нека видим дали ще си ги задържа. Той ще ни мъчи.
Какво имаме Деба. Тук? О, не още едно АВП. Нещо с колп. Какво е? Не това, АВП, това май стар. Четири стотинки! Олеле, боже господи, добре! Аз леко Басе. Задрасках и кутия номер 18. Но, преди да преминем към отварянето на последната кутия и виждайки какво има във вашата кутия, банкерът ще ви предложи последна смяна на кутията. Защото в играта сте старали любимото ми число и рождената ми дата. Коя кутия ще задържите за финалът? Дара. Какво правим? Какво правите? Нищо, той задрасна малко от 18. Без да искам. Това е без да искам. Не се знае. Не се знае. Съдбата го иска. При тебе нищо не е без да искаш. Дара, слушай са. Абе, ти кажи бе, аз какво се меша? Мишо? Аз ще се Как да кажа бе? Ами не знам. Според мен ще е 15 числото, де трябва да задържам. Ама не знам. Добре, правим го. Не съм сигурна. Да не мога бриш после. Задържате кутия номер 15, чакай. Така ли? Ще кажеш ли? Ще кажеш по някои две числа са останали. А, да. Не помня, не знам. Не знам. Е, браво. Е, е. Най-добре, това беше 2 лева. Ка. Да. Това ли е? Да. Да. Отваряме кутия номер 18. През средата. Какво има в нея? О, и тук има 2 лева. Този момент... Ако знам кой е в 15. Остава само кутия номер 15. И така, сега ще се борят за наградата от кутия номер 15. А в нея има 40 лева. Добре, добре, добре. Айде, 15! Добре, добре, добре. Разликата беше скандално голяма. Така че, добре, прилична печалба бих казал. Евала. Виж мега, вече те слушаме последния. Аз си мислех, че този скин е в кутия номер 18, но уви явно не съм запомнил правилно. А сега, за да определим кой ще получи тази награда от двамата, ще си изиграе двубой, който ще бъде Best of 8. Което значи, че и двамата ще изиграят по 4 рунда от двете страни. И така, хора, започват едно в едно игрите. Като за първото по време Дара ще играе Кънтър терорист, а пък Мегата ще бъде терорист. Така... Да видим. Той решава да тръгне по секънд мидъла. Ще набива през апартаменти. Дара седи и кемпи на сайт. Добре. Да видим. Оп, не я вижда. Тя го чу. Той залага бомбата. Моля. Започва битката и... Не, тя как ме е стресна. Момчето видя призрак след залагането на бомбата и печели първият рунд. Позже, господи. Коментаторът е възмутен. Никой не е питал какво е мнението на коментатора. Така. Започва втори рунд. Дара ще играе Ико. А той директно си взе калашник. Трябва да бъде изключително внимателен, че при загубата на това оръжие, едва на втори рунд, най-вероятно би му коствала следващите рундове. А, нямаш право да минаваш през Б. Само А. Опа. Опа, извинявам се. Някой забрави правилата. Ще даде шамари. Избали ми на... Бърках се. Връщам се. Да, това направих. Тука... Забрах, че не играм, че играм само на... Ще остане измамата. Отново решава да мине през бомба апартаменти. Може да, залагаме, да, всичко друго. Дара този път, като гледам, се е наместила в библиотеката. Той отново по същият начин. Нека видим неговата гледна точка. Скочи. Не знае къде.
Ха-ха, усети се, че кемпи. Дали ще посмея обаче да заложи бомбата? Да. О, фейкна. Тя обаче не подаде. О, издаде се. Оу, оу. Битката започна, той остана на 69% хелт и печели втори рунд. Сега Дара има някакви пари и... купи си ФАМАС, оръжие, което аз не харесвам много, много. За сега нещата не се развиват в нейна полза. Все пак това е едва първото по време, е... Все пак това е едва първото по време и има още доста време. Тук що видях нещо страхотно. Браво, фойверки, честита нова година. Оп. Мегата смолква. Отново по същият начин ще излезе, флашва. Дара започва стрелбата и му взима рунда. Ще успее ли да вземе каластика? Не. Остава си с ФАМАСа. Само че мегата има достатъчно пари. И не знам защо си взима АВП. Защото знам как мога ме стреснеш. Сигурен ли си? Вече ме е страх от първия рунд. Добре, финален рунд, който ще бъде доста интересен. Да видим. Чакай малко, после ще сменим ли отборите? Да, това е на първото по време. А, така финален рунд, чакай, че се стреснах. Ще завършат ли наравно или някой от двамата ще има преднина при смяната на страните? Нека видим. Дези! Ено. От пушващата страна, често казано, никога не бих взел АВП аз лично. Нямам бомбички. Не дей, че ще умра. Така, отново през апартаменти. И аз нямам. И току-що той атропира. Знаете. И резултатът от първото по време е 3 на 1. Време е за смяна. И така започва второто по време, като вече резултатът е 3 на 1 в полза на Мегата. На него му трябват само две победи като кантертерорист, за да спечели своята награда. С това изказване малко му я присвоих вече. Дали това е предсказание, че той ще спечели? Не знам. Оу. Той реши да пушне мидъл. И двамата се оцелиха. Свалиха си по 20% хелт. Оу. Дара решава да обърне курса и да мине през секънд. Дари ще го види на терасата, видя го, напуца го. Той е 50% по-малко хелт. Ще се стрелят отдалеч. Да си припомним обаче, че USP-то има доста по-малко патрони от глокчето, така че... Охо... Много лошо от негова страна. Не я оцели. Мале! Мале, мале! Е, това беше толкова вързано. Той беше на 20 хелт. Въй, въй, въй. Еми, резултатът е 4 на 1. Което значи, че... Да, разбъркали. Някъде... потъва. Успех! Аз мих чуя, че съм... Еми... Така. SSG срещу Mac-10. Тук има някакъв смолк. Той ще гледа мидъл. Надали с това оръжие той ще успее да я ваншотне. А тя вече му идва в гръб. Охо. Изненада, Сладур. Резултатът е 4 на 2. Битката все още не е приключила. Оу, той има пари за МК. Това е много лошо за Дара, тя е скалашник. И... това ще бъде доста решаваща битка. Тя успее да вземе рунда. Ще има доста голяма преднина от към пари.
Наби през мидъл и влезе в апс. Оу. Тя вече вижда сайт. Слиза. Той я чу. Кой ще види другия първи? Олеле! Резултатът е 4 на 3. В момента Мегата разполага с пари точно земка. Купи я, но я върна веднага, защото нямаш армър. Ще играе с SMG. Срещу калашник. Дали няма да имаме равенство? Той издаде току-що своята позиция. Дали Дара ще го изненада в гръб? Не. Тръгва към сайт. Той обаче е апс. А тя не знае. Това е много лошо. Това е много лошо. Издаде се. И това май е края. Той не я оцелва. Олеле, майко. Добре. Успя да я убие и резултатът е в полза на Мегата. GG. Мегата спечели тази финалната битка. Беше адски интересна за гледане. Вие се разминахте. И той ти влезе малко в гръб. Еми, честито. Мега, ти оставаш в битката за ножа, като получаваш и награда за участието в това видео, което е скин на стойност 40 лева. Ти си определяш какво да бъде. Ще се разберем допълнително и ще си получиш наградата утре най-вероятно. И така, до тук приключва първият от 10-та епизода на тази поредица. Ако ви е харесало и искате още, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!